Хубаво, трябва да видите. Он я ту и унези са ни противи некои сред нос. Така ли? Да. Мислил, че зная кой е този. Този е един от техните бодигърдове. Той е бирч. Те са и пъти и бирч срещу нас. Отвавай веднага! Значи вие че пускате нещо за на някакви, ето ви. Изглежда, че ги победихме и този път.